Здравейте, пичове, съм GamerBG. Ако си спомняте, преди няколко дена или седмици снимах един клип, в който показах как да си инсталирате Camtasia Studio и да я направите full или да я кракнете, така да я наречем. Така, след като снимах този клип, аз реших да обработя с Camtasia и ми излезе ето такова и такъв проблем. Преди това също имах Camtasia Studio 8 и знам как се поправя. Искате окей, така. След това, ако ползвате Windows 8, вие тук на прозорчето Windows, натискате десен бутон, тук влиза в контролен панел. Тук натискате на регистриране на програми. След това, откриете Camtasia Studio. Тук, както виждате, има организиране, инсталиране, промяна и поправяне. Тук натискате върху поправяне. Изчаквате. Не искате на да тук. Press wait. Чакайте така. Изтегля се. Class application. Да, това няма да ви трябва. Изчаквате около 35 секунди. Аз няма да спирам клипа. Ще стане бързо. Хора, тук изписвам, че трябва да рестартирам, ще се рестартира компютъра, ако натисна Yes. Аз ще спра клипа и след като се рестартира, отново ще включа. Сега се връщам. И продължаваме, човек. Както виждахте, рестартира компютъра. Ако искате заедно с вас. Между другото, както видяхте, аз бях направил едит на един видеоклип и за да не го правя отново, запазих проект. Ето тук. Не искам върху него. И това е, може и ви също това. Така да запазите проект и както вече казах в миналия клип, това. Ще правя туториал как се работи, как се не знам си какво, как се едитва и така, както и да е. Сега, да видим сега, наискам на Product and Share. Така ще видите, завежда, няма никакъв проблем. Така, както виждате, абсолютно никакъв проблем. А след малко ще запазя клипа. Така. И това беше от мен за този клип, хора. Показах ми как да поправите тази грешка. Има много елементарен начин. Но като не го знаеш, просто няма как да го направиш, но както да е. Дано да съм ви помогнал. Не забравяйте да се абонирате за канала и да дадете лайк на клипа. Довиждане!